Казвам се Любослав Апостолов, на 18 години, 12 клас. В момента живея в Испания, в Мадрид. Занимавам се с футбол вече повече от 12 години. Играя в отбора Атлетико де Пинто вече 2 години. И след преминаването ми в Испания трябваше да премина в самостоятелна форма, тъй като исках да си продължа образованието и да го съчетая с моята кариера. Училището ми Байран ми предложи тази възможност да продължа като самостоятелна форма, за да мога да продължа и моята кариера, която в момента се развива много добре. През предните 2 години, които бях в самостоятелна форма, доста добра беше подготовката и успявам да се подготвя и да си завърша самите години. Здравейте, казвам се Ивон и съм от 9 Б клас. Подготовката в нашето училище е на доста добро ниво. Учителите се справят с начина на обучение доста добре. Учителите много добре се държат с нас, обучението е на много добро ниво. По мое мнение, тук обучението е много добре, особено с английски. Много добра госпожа имаме, също така нивото на обучение е много високо. Много наши познати са завършили това училище и са доста интелигентни хора и с много добро мнение за това училище. Нещата, които работят, са на доста голямо ниво. Здравейте, аз съм Георги Дончев и работя в застрахователния бранш. Нашата фирма се казва Liberty Broker ЕОД и сме в бранша от 15 години. Аз съм възпитаник на частна езикова гимназия Джордж Байрън и определено бих препоръчал гимназията. Моят личен опит ми показа, че всъщност е най-доброто решение. В хода на нещата разбрах, че отношението и вниманието, което получих, са били ключови и съответно са им помогнали за напред. Да, бих препоръчал училище Джордж Байрън, понеже това е една възможност за всеки, който иска да се развие кариерно, защото може да съчетае двете неща също като мен. Също така той е доказано училище над 30 години вече и е врата за всеки желая за развитие човек. Подготовката по английски реално беше доста на ниво и се базирах на нея през повечето време и както и в тези проекти, които споменах, така и по-напред вече в университетските среди определено беше някакъв тръмплин. Самия контакт с преподавателите ми в училище бяха много така, как да кажа, близки и съответно ми се обръщаше внимание, както не само на мен, но и на моите съученици. Учителите обръщат повече внимание на учениците и така може да научаваме материала по-добре. Училището ми помогна да изградя много полезни навици. Всички сме приятели, учителите няма с никой проблем, много добре обучават, особено по английски. Обучението, както казах, е също на много добро ниво. В хода на моето обучение така доста ми допадна самия контакт с учителите, също така и съм ходил на 2 Еразъм проекта в 2 различни държави и някак си това доста ме поотчупи и ми даде така сили и самочувствие. Доста хубава добавена стойност получих така от гимназията ми.